И какво става, хора? Аз съм Toxic Barrel BG и това е втория епизод от поредицата на Clash of Clans. Така, днеска какво ще правим? Ще разглеждаме апдейта, естествено. Си оптаме те глупости. Така, ще разглеждаме апдейта. Се задържах, нямах време вчера и просто влизах, развивах се и изхарчих 500 джема за тъпата игра. Виждате колко съм развит. Не знам. Вижте. Четвърто ниво аз си викам Момбърджет, защото с брат ви, тук бандитки викам на те им викам ММА-ци, на те им викам токсични миньони. А те още не съм си измислил как да им викам. Така, ето, шопа. Тук имам да си купувам още оградки и тези неща. Но гадното е, че всичко е доста по-скъпо. Опс. Тук имам си една група за писане. Малко оградини да си купим. Така, брат ми е до мен и в нашия клан. Ще ви покажем клана след мъничко, ще ви го покажа. И ще видите да джойнете, да го развием, моля ви. Така, кажи хай на YouTube. Така, поздрави ви. Те баце. Значи тук си имаме малко оградинило. Си изчакаш малко. Моите всички са ми огради от канхалите са ми на макс. Имам преди такъв на второ ниво, които са доста по-яки. Доста яко изглеждат. Надявам, че не може да се нареждаме по едно, трябва да и въртиме, да мислим някакви схеми и някакви глупости. Това ще направим така. Днеска би трябвало да правя влог. Казвам би трябвало. Абе защо направиха толкова гадно оградите, бе, да му се не види, бе? Добре, ти си нормалния. Окей, тъй. Тук си има защита на Арчер Талариньо, на служение. Защитиньо. Който го вритнем на там, да отива към Кенана. Откъдето пуснат. Там ще им се връща. Тук това обхваща. Точно обхваща мутка. Екстра. Превод. Тук някаква база си мисля. Мисля, че тази база ще е доста трудна за някои опоненти. Но ме кеват какви са миниатюрни арми кемпчетата. Така. Ето new base. New my base. Damn nigga. Спориш motherfucker. Сет. Така. Минчетата. Сега ще тукуваме. Жалост няма да си имаме ресурс, защото преди клип. Първо. Така. Този ми се пада. Какво ще го правим? Тоя... Ще трябва да ги смениме с барбериани. Да пуснем двата джайанта и след това яко барбериани. Защото те барбериани... Ломбърджаци! Къртат направо, няма кой да ги спре. Не! Джанта ми! Не!
Fuck you, Canon. Така. Да, този епизод ще го... Не, няма, айде, няма. Колко умно го е направил. Се бях и аз сетил, защото сме на нов терариум. Се бях сетил и аз да си смеса така нещата. Вижте, има джем майн. Нямам търпение. 120 000 кило обаче. Не е много ефтино. Виктори. Той ме взел на една звездичка. Плюс 20 купи. Сега ще гледам в нормалното. Така. Ето го клана BG Tigers. Ето вижте, разгледайте. Само ние двамата сме, направихме го само заради вас, които ме гледат. Правилата ли ми си мислеха много и заради това ги написах много бързо. Съжалявам, но съм още в леглото и така се разтягам. Ето, моля ви, джойнвайте, за да го развием. Ранкове се получават само до Елдър. Колидер се получава, нали? Там не го пише в правилата, нали? Колидер се получава при доказване в лоровете и така. Няма да го развием този план за пореден път и сега ще атакваме. За Dark Elixir. Ще направим Кинга Пето. Какво ще ви покажа един ръшър. И мазнен ръшър. Как му беше името майче? Жорето от 10 ли? Няма. Искам... Ако искате, влизайте в клана, нали? Давайте си номерата. Ще ви ядвам в Viber, който има... О, то ми изкуши. Който има Viber, нали? И като ви ядна ще снимам клип и ще талхиме като луди. Тук съм надявам. Мисля, че... Какво направи? От. Добре. Ого, аз забравих за елексира. Защото нямам. То епизод, че е кратък. То сигурно даже си е поличало. На арчерка винаги запазвайте по един арчер. Винаги запазвайте по един арчер. Майко, да, сутринта ставам и имам краун чест и фри чест на Clash Royale. И викам, сега се пробвам да направя виртуалния глич с честа, нали, в фри честа да ми дадат 5 карти. Задържам краун честа, цъкам фри честа и бам, нищо не става. 2 карти. И след това изведнъж цъкам едната карта, отваря се и си чува как се отваря след него краун честа, хора. И в самия фри чест имаше 544 парички, яко към 60 комуни, 60 комун така подредки, след това и 7 рейр. Много е голяма възможността ми се падне легендари, естествено. Така, ще направим още една етикиньо. Така.
малко Barbarian King се презарежда, защото го пребиха. Пребиха го, дами и господа. Трябва ми някакъв просто така за някакъв ресурс, просто колко да намажа там. 2 звезди. Не, колко? 2 звезди. Или една. ДДЗ. Опс, ето. Виждате. Ще ви покажа. Не. Не. Barbarian King първо. Ньо. Как мазно ще му вземе тази хала. Така, ето виждате. И сега тук почваме. 10 джайанта. Добре, 11 малко. Ама както и да е, сета, брат, сета. И тук още 9 джайанта. И където Хейнсбърг, където пускам винаги, където продължи най-хубаво атаката. Това се вижда тук. Виждате как продължи атаката, взех си ресурса. Взимаме даже 2 звезди, не една. 2 ще вземем сигурно. Ще се гледам тези джанти как млатат там. Доста ме изкушават. О, аз Дарк взимам. Муцка. Взех умърната звезда, да. Оп, GG, my friend. Така. Сега ще видим брат ми. Ще ви го покажа. И на двете. Ох, ето тук. Опити се мисля, че не е ръшнат. Скупите е ръшнат. Много е ръшнат скупите. Не е малко, а много. Сега ще покажа другия му акаунт. Е пред второто село. Повече купи от мен. What? Какво стана? Дневнига. Нещо трябва да се бъгна. Ето Builder Base. Виж са. Тук сме на Home, тук сме на Builder. Така. Профил. Нещо не става. Бъгнато е. Опа. Не. И хора, това мисля за този епизод. Ако ви е харесал, абонирайте се, лайк и до следващия път. Днес сигурно ще кача и още едно видео за Clash Royale, как правя бъгът. И до следващият